мисля, че са по-малко. Даже, може би около 40. Колко бебе? 62. Започваме представянето с номер 22 Димитър Грознанов, който тази година е източноевропейски шампион. Кристиан Иванов, републикански шампион на България, номер 39. Номер 22 Димитър Грознанов, източноевропейски шампион. Номер 110 Кристиан Таков. Номер 92 Виктор Нечев. Номер 31 Виктор Бориславов. Хайде, Викторе. Така. Номер 49 вице-шампионът на Гърция Мариус Канакис. Номер 511 Димитрис Калапас. И номер 192 Азорис Сакмарис, шампион на Гърция за тази година. Уважаеми дами и господа, изчакваме децата да направят своята, да наречем, опознавателна обиколка. Всичко, което виждате в момента, няма състезателен характер до момента, до който участниците не сложат своите каски. Изчакваме младите гладиатори да се приберат и сме готови за първите квалификации. Работници, да се положи на пътека.